Здравейте хора, аз съм Стоката да БГ и днес ще играем втори епизод на Punchboxing. След първият много невероятен, след първия много успешен епизод е време за втория епизод. Много добре се развива кариерата ни за сега, 2 мача. 2 победи с нокаут. Хора, изчакайте малко. Един момент. Та хора, върнах се след това, след като правих шума, спрях звука направо, защото направо ми гърмеше в ушите. Та хора, ето го третият ни опонент Ерик Пакияо. Да видим как ще се справим срещу по-добър от нас, който има много повече атак, много повече дефенс, всичко му е повече от нас. Но да видим дали Стоката да БС ще се справи с Ерик Пакиято. Много добре започваме. Дзуф един. Дзуф. Ние го налагаме брутално. Вой, колко кръв ми взе. Къв си ти, бе? Доче. Рейдж панч! Ох, мани. Хора, той ще ми смажа да го усещам. Рейдж панч! О! Добре. Възстановихме си малко хела. Хора, този ме смасва. Направо ми пръска кофата. Кофата. Рейдж панч! Бързо. Така, върнахме си малко хела. О, има рейдж панч. Пак. Хора, ще ме би. Ерик. Бане, хора, той ще ме би. Свърши първия рунд. Време е за рунд 2. Майко, хора, той ще ме смажи. Мани. Бия го с всички сили. Опитвам се. Рейдж панч! О, добре! Много добре! Много добре! Мали хора, искам да му направя нокаут на той Ерик Пакияо. О! И вече е на земята! Хора, Ерик е на земята. Да видим. Ще се изправи ли? Да, няма да се изправи. Време е да го налагаме. What? Колко? Айде. Свали му на земята. О, направо се изправихме. Изправихме се. Много бързо, добре, много ми хареса ми. И продължаваме с налагането. Дзуф. Рейдж панч! 12 секунди остават, ще успеем и отново да се опитаме да направим нокаут. Рейдж панч! Ерик отново е на земята. Да видим какво ще се случи. Но го нокаутираме ли? Ще го нокаутираме ли? Не. Става. Но отново пада. Става? Добре. Стана. Бой. Ерик. Добре. Свърши втория раунд. Много добър мач срещу много по-добри от нас Ерик Пакиято. Много е по-добър от нас и много добър матч правим срещу него. Ела ми е! Мане, той на пълна кръв биш. Мане, хора, аз го почна да го налагам, той не знае къде се намира. Хора, тотално го налагам, той не знае къде се намира. Вие ти беше на почти пълна кръв и вече е колкото мене. Мриле! Ти не ме чуваш, аз какво ти говоря, бе? Рейдж панч! Налагане.
Айде, съборима. Добре, изправихме се, хора, много добре. Втори път ме събаря и втори път се изправям. И продължавам да го налагвам. Продължавам да го трепя като животно. То пак има рейдж панч. Рейдж панч. Добре. Единоборство. Така, Ерик. Свърши третия раунд. Така. Winner by... Що? И как ще ме биеш, бе? И човека... По-добър бях от него, бе, човек. И ми първа загуба. Еми, човек, все пак толкова добър. Трети, спаднах. Не, аз искам да тренингвам, за да се направя повече силата. Повече атака. Гъм. Ето, тук гъм. Та хора, очаквайте след този клип веднага нов епизод. Той ще е на Yu-Gi-Oh! Веднага ви подсказвам. Така. Дейли тренинг. Правим една тренировка, влизаме във втория матч и спираме клипа. Аре, ще се апгрейднем. Много съм добър. Мис. Good. Time up. Defense 1. Health 1. Yes. Yes. Защото почнаха много да ме бият. Няма да се изнервя. Кой няма да се изнервя? Да. Спид. Добре, спид. Така и последната дейли тренинг и после да апгрейднем нещо. Добре. Така, отново. Цънгъв. Цък. Дънг. Дзънг. Тънг. Атака и стамина. Добре. Добра тренировка. Добри тренировки. И така, сега е време да си апгрейднем атаката. Малко дефенса. Хелта. И сега е време за последният матч от епизода. Да видим срещу кой ще играем. Човек, стига ви, къв си ти, бе. Направо не мога вече. Хора, признавам се, не мога. Отказвам се. Толкова
газ фари, ма удари вече, бе, човек. Ари, мри, бе. Мри, бе. Ти само блокваш. Ако само блокваш, бе. Само ще ми блокваш ти, бе. Ти няма да ме качваш. Така ще ми бия за зъбите, че направя. Така ще избия. Rage Punch! Ох, но още сме в дефенс режим. Умри, бе. Умри, бе, куче мръсно. Ако не го нокаутирам, аз пак ще го загубя. Бак има Rage Punch това. Rage Punch! Аз те беше та нокаутна, ама кога ще е това не знам. Аз го усещам. Rage Punch. Rage Punch. Айде! Той е нокаут. Той е нокаут. Той падна от Rage Punch на земята. 1, 2. Не, бе, какво направих? Continue. Бе, на колко малко съм хора. Още не съм умрял. Ма не, още не е направил нокаут. Няма да го оставя. Ей! Хора! На обар. Ко ма хващаш, бе? Да го френче. Тук бях по-добър от него. Как пак съм по-слаб? Това не е възможно, бе. Пак съм по-слаб от това. Аз това не мога да направя. О, напълна кръст съм. Ари, бе, поеми, бе. Вземай, бе. Хора, съжалявам, но просто съм... Много трудни мачове. Епизода ще се казва много тежки мачове. Абе, келеш. Ари, бе, ще оставя. Ари. Искам да видя какво ще ми направиш. Сега си отиди. Дзу! Човек, ако се изправиш пак... Изправиш ли ми са? Човек... това не е възможно. Умри, бе! Умри си там долу. Rage Punch. Ко направи ти, бе? Да, и сега ако стана, пак той ще му бие. О, ес! Бих го, е! Бих го, е! Ес, бе! Ес, бе, хора! Бихме! Как стана това, не знам, но бихме, бе! Ес! Напълно заслужена победа! Така, хора! Ес! Най-накрая победихме! И отново сме първи! Ес! И така, хора, това е от този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако така, дайте лайк и се абонирайте. Аз бях Стоктата без БГ. Чао, чао!